Здравейте! В днешния клип ходим на зала на Плевен. Аз, Мишо и най-вероятно Мартин Русенов. Ще поскачам и там, всеко клип ще е там. Ще направим някакво яко клипче и се надявам да стане яко. Включвам се също да допълня, че не сме толкова активни напоследък поради простата причина, че не се виждаме. Буквално не бих казал, че сме се разпаднали като отбор, но просто не сме толкова активни. Отивам да взема компресор за гумите, тъй като някой ми беше спукал двете гуми вчера, отпред и отзад, предна дясна и задна дясна, с винтове, хора. В смисъл, буквално си завили винтове, са взели винтовер пред кола. Не знам как става и какъв човек трябва да си, че се занимаваш с това реално. Всичко е наред, оправихме гумите с чичуми и така, сега отивам да взема компресор. Ако случайно нещо такова се случи отново, да съм подготвен. И без това чакам Марто Мартине. Да, така че доста след малко. Така, вече стигнахме в Плевен. Стигнахме в Плевен, сега отиваме в залата Спартак и сега там ще ходим да потъркаляме. Тук сме. Така, сега чакаме Цеко Флип да слезе на посреща, защото ние знаем, има залата, може да не е Queen, не знае. Техме оборудването, сега слязохме, паркирахме колата и чакаме Цеко Флип да ни посрещне. Това е сградата, както виждате, строена през комунизма. Спартак се казва, съвсем комунистично име, така че наслаждавайте се на клипа с нашите комунистични селта и до нови срещи. Влизаме си направо в залата, Цеко Флип ще на посрещне. Аз реално съм си взел някаква стойка, такова трипод, води са някакъв трипод, сега ще го пробваме. Аз даже в началото на клипът снимах с прожектора, може да се забележи в моите очи как свети. Ето нашата заличка по акробатика Спартак Плевен. Ние сега сме тук незаконно по принцип, нали те? Да. Незаконно. Добре. Окей. Казах да се обличеш малко. Мале, взели сме термобилето. Няма страшно. Не, той се казва, че жената дошла да е пуснала парно. Брат. Брутално. Брутално. Това скачай трака. Брутално. Брутално. Да, залата е уникална. Значи залата е по-добра, отколкото очаквах. Има си прескоци, работи. Брутално, човек. Брутално. Плевен. Чай, вие тук. О, там гледа какво става. Просат на годината. Май. Така, Отиваме за вличка в нашата зала Спартак. лайф. Без прожектора е друго обаче. Я видя как пуска вода, Майко! Сигурно сме тук на шашмата в Толяна.
Чак приля. То много вода има тук, а ти нормален ли си? Чай аз да покажа как се пие вода. Как свети този апарат? Тя се щупи чашата. Да има. Кажеш ти сега? Паднал при. Някакви салтат. Аз снимам чувство, че падне всеки момент, брат. Падне, да. Сега става още по-скандално с... Светлина. Давай. Сега ще се мъча да правя някакви работи. Ще видим дали ще стане. Сега ще ви покажа. Дай! Дай му! Дай! Ари бе, брат! Let's go! Дай! И на трима нещо не се получават нещата. Ама ей сега ще станат. Ей сега. Sticking and creek down, dodging bullies, looking and dabbing, running McDonald's, sticking and creek down, dodging bullies, looking and dabbing, running McDonald's, sticking and creek down, dodging bullies, looking and dabbing, running McDonald's, sticking and creek down, dodging bullies, looking and dabbing, running McDonald's, sticking and creek down, dodging bullies, looking and dabbing, running McDonald's, sticking and creek down, dodging bullies, looking and dabbing, running McDonald's, sticking and creek down, dodging bullies, looking and dabbing, running McDonald's, sticking and creek down, dodging bullies, looking and dabbing, running McDonald's, sticking and creek down, dodging bullies, looking and dabbing, running McDonald's, sticking and creek down, dodging bullies, looking and dabbing, running McDonald's, sticking and creek down, running McDonald's, running McDonald's, running McDonald's. Let's go! Ah, woo! Let's go, let's go. Това е като цяло за днеска, беше доста приятно. За първа тренировка аз съм много доволен. Влязох в годината 2025 с салта. Нищо, че е 3 март, хората тренират от 1 януари. Чакай, бърка дати. 3 януари. Но просто такива бяха съответните обстоятелства. Разбирам, че видях коренето да скача, Кънчо и той. Зад Печо и ти прекарат. Аз тук си събирам работа. Прямо хубава работа свърши. Това е. Тази зала специално аз искам да посетя, може би от преди 5-6-7 години, когато съм почвал да скачам. И Плевен беше най-близкото място, където имаше зала до моя град. От тогава още нямаше достъп за нашия спорт, за паркуристите в тази зала. Тя е по-акробатика. И съответно не съм имал тази възможност. Сега благодарение на Recreate, нашият клуб, на мен и на Цеко, са успели да говорят нещата тук да се идва и в тази зала. Понеже вече имаме отбор, официален отбор от федерацията сме, имаме тази възможност да идваме тук. Това, което искам да кажа е, че искам да направя нещо подобно и в Троян.
защото младите хора трябва да имат достъп до спорт и до такива съоръжения, дори в малките населени места, дори в Троян, там където сме започнали с нашия спорт. Че отново днешния ден наистина ме надъхва да събера сили и да започна да се боря, да действам и да говоря с спортистите, т.е. хората, които отговарят за спорта в Троян, за да се постигне нещо. Докъде ще стигнем, не се знае, но от нас зависи докъде или какво ще направим. А пък вече, когато е писано, стане, ще стане. Спирам да се обяснявам и